мечти от нашия град, си мечти от България. Еми в този хубав ден нека тя да ти напомня за романия си глас. Обаче като не види, че не пееш, няма види всички рецепти горе. Айде, Гриша, моля ти се, ти си ми на нещата. И нека се бряне този дом и таз, българска роза и от мен. Нека тя да ти напомня за романия си глас, за Балкана, за морето и за всички нас, за всички нас, за всички нас. Много благодаря и много се благодаря, че не сте забравили тези хубави български песни. Сега ви оставя в ръцете на най-добрия диджей.